Здравейте, приятели! Продава се тази сенокосачка 4 колесна B6 с бензинов двигател. Ще споделя и цената на края на клипа, но преди това искам да обясня по-подробно за машината. 1,60 м захват, динамо, стартер, ключово запалване, акумулатор, хидравлика, гидравлична помпа за повдигане, двигателът е от новото поколение на L480 с електронно запалване. Пак казвам, по-новия модел, който е. Машината е диференциална с принудителен блокаж и 4 скорости напред, една назад. Бутон за дигане и сваляне на хидравликата, за сваляне. 19 цолови гуми отпред, 12 цолови отзад. Машината е в перфектно техническо състояние. Оригинални гуми Пирели, проверена, готова за работа. Цената е 5200 лева. За повече информация на тази машина, както и на много други, които предлагаме тук, не се колебайте, ни потърсите на телефон 0893 94 98 98. Хубав ден!